Човечеството има достатъчно ресурси на Земята, за да може да излезне от рамките на Земята. Да излезне в космоса. Съседство с Марс, между Марс и Юпитер, е астероидния пояс. Един астероид средно голям може, металите, които ги има в тях са желязо, никел, тъй наречените черни метали. Този астероид може да захрани нуждите на настоящите нужди на човечеството за следващите 200 до 250 години. И то без никакъв проблем. А там са милиарди астероиди. Хората обичат промяната, но обичат тази промяна, в която те взимат някакво участие. Много хора казват, аз трябва да бързам, за да стигна на време. Не, ти трябва да тръгнеш по-рано, за да стигнеш на време. Едно е началник, друго е ръководител. Нали? Началника начело, стои на челото отпред. Ръководителя, той води хората за ръцете. Това доверие се печели само по един единствен начин. Според мене. Това, което казваш, това прави. И това, което си обещал, надхвърли обещанията. Прави повече. И още едно нещо. Ако искаш от твоите хора нещо, ти прави повече от това, което искаш от тях. Най-богатите находища, примерно на мед, желязо, никел, благородни метали, защото те също се ползват в космическата техника. Това нещо, най-богатите находища са иззети много преди нас. Ние сега работим с това, което едно време или е било технически невъзможно да се добива, или е било икономически, добива, преработва и излича полезния компонент, или е било икономически неизгодно. Имаш технологията, връзвате си икономиката, спазваш съответните правила и тръгваш да го добиваш нещото. Съответния ценен компонент. Човечеството има достатъчно ресурси на Земята, за да може да излезне от рамките на Земята. Да излезне в космоса, да отиде на други светове. Добре, излизаме. Ще продължим да изземваме ресурси от Земята и ще тръгваме нагоре, да ги изкарваме в космоса, или ще почнем да се оглеждаме около нас. Около нас, вече така в малко един по-голям мащаб, около нас най-близкото нещо е, което няма да доведе до негативни резултати. Примерно на Марс, ако почнем да копаем, не е сигурно точно какво ще се получи. Но съседство с Марс, между Марс и Юпитер, е астероидния пояс. Един астероид средно голям може, а те са основно металите, които ги има в тях са желязо, никел, тъй наречените черни метали. Този астероид може да захрани нуждите на настоящите нужди на човечеството за следващите 200 до 250 години. И то без никакъв проблем. А там са милиарди астероиди. А ако вземем този астероид да го докараме тук, да, ще му закачат някакви двигатели, ще го отклонят там по орбитите на Кеплер и ще дойде до Земята. Че ние като тръгнем да го вкарваме, да го докараме на Земята, на земната повърхност, той ще изгори една част от него, ще взриви атмосферата и ще унищожи Земята и живота. И тогава въпросът, защо да го докарваме, защо да се харчат тези средства, тези усилия, за да бъде докаран тук? Не е ли по-лесно човечеството да отиде там и да прави това, което му е необходимо там на място? И съответно да направи пак следващата стъпка за напред. Това е една от мечтите ми. Искам да видя човечеството, че е стъпило на друга планета, в моя живот да го видя това нещо, и започне да се говори за следващата стъпка след това. Не просто да стигнем на Марс. Ти си човек, който странно е това, че копае земята, но гледа към небето. Има една миньорска приказка за... Нали, всички казват напред и нагоре. Подземните миньори, аз това съм започнал да работя, казваме напред и надолу. Нали, важно е отправната точка. Колко по-надолу отиваш, толкова по-близко до сърцето на Земята. Толкова си по-близко до същността на нещата. Да. Така че напред и нагоре и напред и надолу всъщност са едно и също нещо, просто погледнато през различна призма. Има една друга такава сентенция и много често се използва. Не, хората не обичат промените. Напротив, можеш ли да си представиш ти да си облечен
по един и същи начин, абсолютно с едни и същи дрехи, през, примерно, да кажем, от 20-та до 60-та ти година в живота. Абсолютно едно и също нещо да ядеш и абсолютно едно и също нещо да ти е сутрин ставаш точно в толкова часа, излизаш и времето, нали, атмосфера, всичко да е едно и също. Най-вероятно на петия ден ще се гръмнеш. Да, в чистия смисъл, в пълния смисъл на думата. Най-вероятно ще се гръмнеш, ако изкараш до петия ден. Нали? Хората обичат промяната, но обичат тази промяна, в която те взимат някакво участие, те са част от решението или поне са имали възможност да кажат техните опасения за тази промяна. И съответно после да бъдат от тъй наречената положителна част в промяната. А не да им, примерно, да им бъде наложена някаква промяна. Нали, отново в историята има доста такива революции. Всяка една революция е някаква огромна промяна. Но какво става? След това тази революция доста бързо започва да се връща, да, с други думи, с други термини, започва да се връща към това, срещу което се е борила. Защото голямата част от хората не са я, нали, тя им е наложена тази промяна. Това е революционния и еволюционния подход. Нали, еволюционният е много по-устойчив. Да, човешката природа е такава, че кара и идва един момент, когато една част от обществото им се струва, че нещо се случва много бавно и тръгват да го ускоряват. А как се общува с тълпа? Вие сте имали такъв опит, когато има някакво брожение, масово. Всъщност срещу вас има един организъм. Тълпата е организъм със собствена логика. Ами по начинът, по който общувам и с отделния човек. Нали? Аз не обичам думата тълпа и затова няма да я използвам. Просто не е моята дума. Нали? Има една група от хора, по-голяма или по-малка група от хора. Те са стигнали са до някакво общо мнение, или поне те си мислят, че са стигнали до някакво общо мнение, до някаква обща позиция. Отново, опитвам се да влезна и да разбера, да влезна в, в техните обувки един вид. Да стана на тяхно място и да разбера какво те точно искат да кажат. Защото обикновено не е точно това първото, което идва първосигнално. Имах такъв случай доста назад във времето. Не е чак толкова и назад във времето. С този ни проект в Крумовград. Там имаше, нали, много голямо така обществено недоверие, съпротива. Когато го поех този проект, той беше всъщност замразен. Ние бяхме едва ли не публичния враг номер 1, нали, ако използваме някои от по-съвременните такива сравнения. Нали, аз започнах там. Така се оказа, че просто бях в една група с около 20 на човека, а те дали са 20, дали са 200, дали са 200 хиляди, нали, те не са на едно място, те са вече в една така доста по-голяма площ и всъщност ти колкото и да искаш, ти не общуваш, не контактуваш с тези, които са надзад. Ти контактуваш, а и те едва ли те и чуват и виждат. Те чуват какво е препредадено от по-предните редове на тази огромна група хора. И просто един от хората тогава си казва: виж сега, ти говориш пълни глупости. И никой не ти вярва на това. Казвам: добре, ама аз само казах: здравейте, момчета, как сте? Нали, оттам нататък вие започнахте да говорите, аз всъщност нищо не съм казал. Дайте ми възможност да кажа каквото имам да кажа и тогава преценявайте. Да, може и да говоря глупости, не знам. Но аз освен здравейте, момчета, как сте, нищо друго не казах. И нали, по този начин всъщност ги предизвиках да се замислят. И те ми дадоха възможност. Да, защото тя е била заредена групата с някаква агресия, която тя е самоцелна, но е агресия. Но е агресия, разбира се. Когато ти си пробил с желанието за комуникация, което вече не е агресия. Да, всъщност така, както го изказа, доста лесно изглеждат нещата. Доста лесно изглеждат нещата. Сигурно, да. Примерно имам един такъв случай много такива случаи, но сега се сещам за един случай в Армения. Аз известно време съм живял и работил там. Имах един такъв случай, където пак с хора от местната общност оказахме се на едно място
Започна някакъв дебат, те си говорят на арменски, аз абсолютно нищо не разбирам. Нали? Да, след това малко понаучих езика, но първоначално нищо. Да, ако говорят на руски или на английски, окей, ще се разберем, но те си говорят на арменски. И аз ги гледам, усмихвам се. Това. И по едно време един от хората ми връща на руски и каза, да, една част от хората бяха и наши служители. Добре, бе, шефе, какво толкова смешно казахме? Викам ми, не знам, бе, аз нищо не разбирам какво говорите. Аз просто се усмихвам, за да се опитвам да бъда, нали, малко учтив. Нали, сега, ако почна да ви гледам така нали, сериозно и на кръв, кой знае какво ще стане. Викам, поне да се усмихвам, което се оказа, че и това не е. Нали. Но все пак не предизвикваш остра реакция. Викам, тогава им каза, ги помолих, ако искате и аз да участвам в този спор, нали, минете на някакъв език, който и аз мога да разбирам. Тогава трябваше да разрешавам спор. Нали. Това беше, нали, всъщност, аз ще съм съдията, който не разбира нищо. От това, което си говори, не като термини, като език нищо не разбирам. И беше така, доста напрегната беше ситуацията, но може би в рамките на час и нещо всичко се нормализира. След това дори ми беше смешно. Също си им предложих, ако си останат на арменски, да си говорят, нали, аз също съм окей. Но тогава просто ще се дръпна назад, за да не си мислят, че им се присмивам. Премисли преди да тръгнеш да правиш нещо, преди да реагираш. Преспи го. Ако имаш, разбира се, тази времева рамка, да можеш да го преспиш. Но ако не, поне направи една-две такива мисловни крачки назад и го примисли. И тогава взиме решение. Да премахнеш емоцията и да не е първата реакция. Защото първата реакция, която прави човек, обикновено е спонтанната. Тя е най-емоционалната, но тя не е най-логичната. Ако взимаш решение на база емоции, да, има и такива решения, но те са за друга част от живота ни. Или по-скоро за друга сфера на живота. Когато взимаш решение за своя живот или за на къде да вървиш, на къде да тръгнеш, да се развиваш, или примерно решения свързани с управлението на един бизнес или на един родник, на една смяна, на един процес, това нещо не трябва да бъде на емоцията. Трябва да стъпва до толкова, доколкото може на здравия разум, на някакви осмислени факти. Ако се запали огън тук, ние трябва да се изнесем, нали, ако стане пожар. Но как да се изнесем? Всички да се набутаме в вратата ми, ние ще се заклещим и всъщност най-вероятно всички ще пострадаме. А най-разумното е да се направи една стъпка назад и един по един да излизат. Това е най-разумното нещо, най-логичното и най-бързо ще доведе до позитивен резултат. Всъщност, стъпката назад ти дава възможност, тя не винаги е физическа, нали, тя даже много по-често е мисловна, това ти дава време и възможност да пресееш важното от маловажното. Много хора казват, аз трябва да бързам, за да стигна на време. Не, ти трябва да тръгнеш по-рано, за да стигнеш на време, а не да бързаш. Защото в бързането ти изпускаш много неща. Нямаш време да ги премислиш. Разликата между... хората сме социални животни, но разликата между хората и останалата част от животните, от природата, че човек има възможност да го премисли. Ние не действаме само на база емоция или само на база, някой ще каже, че животните нямат емоции, не влизам в тези спорове, но и не действаме само на база първична реакция, нали, да защитиш нещо, да направиш нещо, да реагираш. Аз се доверявам на хората и в една или друга степен, може би в доста голяма степен, не се притеснявам да поемам рискове, съответно и да правя грешки. Нали? Не е страшно човек да прави грешки. Страшно е да не си ги признава или да продължи да ги повтаря. Според мен най-важното за един комуникатор е да умее да слуша първо, да разбира, да полага усилия да разбере какво другите искат да кажат. За да може след това той да бъде разбран. Нали, ако ти не положиш усилия да разбереш какво другия човек или твоя опонент иска да каже, ти няма как след това да транслираш твоето съобщение или да преведеш твоето съобщение на разбираем за съответния човек език. И това е втората. Нали, аз не ги класирам номер 1, номер 2 по важност, а просто по логика, как се подреждат. Втората най-важно умение е да умееш да транслираш или да преведеш това, което искаш да кажеш на такъв език,
че да може от срещния човек да те разбере. Един, двама, трима, петима да те разберат. И ако са много различни, да умееш така да го преведеш на такъв език, че всичките тези различни хора да могат да те разберат. Примерно това, което ми прави впечатление, че много експерти започват да говорят в много висок експертен стил. Да, ако това е научна конференция, това е език. Но ако се опитваш да говориш на хора, които това не е тяхната материя, те няма да те разберат. И това вече е третото. Ти да бъдеш разбран. И най-важното, според мен, което обхваща цялата тази екосистема, да я наречем, тази екосистема, информационна екосистема, е да се създаде такава среда, че да могат хората да споделят мисли, умения, знания, притеснения, опасения, несъгласие. Нали, обратната връзка е страшно важно нещо. Като за обратна връзка, едно от, поне аз до изводите, до които съм стигнал, е, че с обратната връзка за това нещо не се спори. Тя е такава каквато е. Това е мнението, преценката на другия човек, на отсрещния човек. По-скоро да си зададеш въпроса как той е стигнал до тази обратна връзка, какво е видял или какво не е видял, какво е взел предвид или какво е неглижирал, не е взел предвид, за да стигне до този извод, за да ти даде тази обратна връзка. А не вярно-невярно. Всяка една обратна връзка е вярна. Тя е такава каквато е, защото това е човешката преценка, индивидуалната преценка. А дали ти ще я вземеш предвид или няма да я вземеш, това си вече абсолютно твоя избор. Но и всеки избор води съответната отговорност. Нали? Ние хората правим избори. Избираш тази сутрин, избираш колко часа ще тръгнеш. Дали ще бързаш или ще тръгнеш малко по-рано. Но после трябва да понесеш отговорността за своя избор. Нали? Двете неща върват, това са като двете страни на една и съща монета. А ако имаш само право на избор, без да носиш отговорност за този избор, монетата е фалшива. Или обратното, нямаш право на избор, но те натоварват да носиш отговорност. Монетата отново е фалшива. За да бъде истинска монетата, трябва и двете страни да са там. Аз минах на ти. Абсолютно задължително. Ти поемаш като управление един банкротирал рудник с близо 180 милиона дълг. И след това се случва сякаш чудо, не знам. Dundee Metal, това ултрамодерна фирма в момента с близо 140 милиона печалба. Това чудо става с работа, много работа, с финансиране, но най-вече с доверие. Финансирането не е само пари за оборудване и за технологии. Финансирането е в стандарти. Финансирането е в безопасност. Финансирането най-вече е в развитието на хората. Много хора, те дори вече това се е наложило и като терминология човешки ресурси. Да, бе, хората са ресурси, но хората са най-вече капитал. За развитието на този човешки капитал. От ценен да стане много ценен и от много ценен да стане безценен. Така че, отново се връщам в началото на въпроса. Много работа, много усилия, много разяснения. Много разяснения с цел, и отново то даже не е двупосочно, то е многопосочно. Всеки един от нашите хора в компанията да разбере, връщам се назад във времето, защо се прави цялото това нещо. Ясно трябваше да си дадем сметка, че по начина, по който се работеше, говоря още от времето на социализма, и не беше почти нищо променено. Да, тук там е някоя по-нова машина, окей, но техниките, технологиите, организационната структура, отношението към хората, оценката към хората беше едно доста не казвам лошо или хубаво, казвам едно доста по-различно, закостеняло. Не можеш да вървиш напред в успеха, ако си закостенял. Да, можеш в някаква малко ограничена част от времето или в някакви малки ограничени части от нашето общество. Под нашето не разбирам само българското общество. Тогава можеш да си караш по един такъв стар, закостенял начин, който не искаш нищо да променяш. За да тръгнеш това нещо, обаче да го правиш, наистина трябва доверието. А доверие се печели само по един единствен начин. Според мене. Това, което казваш, това прави. И това, което си обещал, надхвърли обещанията. Прави повече. И още едно нещо. Ако искаш от твоите хора нещо, ти прави повече от това, което искаш от тях.
Нали, не може ти да стоиш, как да кажа, на сушина и на сянка, а да искаш те да са на припека или под дъжда. Няма как. Няма как. Или всички заедно вървим, отново малко ще отида към подземната, нали, все още по-голямата част от кариерата ми е била под земята. В края на тази година ще се изравнат. И вече от другата година ще почне повече, ще съм бил над земята, отколкото под земята. Но под земята има, нали, те са си толкова обикновени човешки разбиране. Всички дишаме един и същи въздух. Нали? Влезнеш ли на 1 метър под земята, вече няма началници, няма. Всички сме равни, защото дишаш един и същи въздух. И камък, ако тръгне да пада, той не пита на чия глава пада. И земното притегляне винаги го движи надолу. Нали? Той никога не тръгва в някаква друга посока. Винаги тръгва надолу. И всъщност нали, ти си началник, ти си ръководител. Едно е началник, друго е ръководител. Нали? Началника начело, стои на челото отпред. Ръководителя, той води хората за ръцете. Образно казано за ръцете, разбира се. Той е човека, който върви напред и създава тези условия, тази околна среда, социална среда, в която хората да са в състояние да си свършат работата. Нали? Началниците трябва или ръководителите трябва да подпомагат нещата, не да пречат на нещата. Нещата трябва да се случват. Хората са мотивирани от само себе си. Техните си вътрешна, нали, самомотивация. Ръководителите или организациите могат само да спрат или поне да намалят да ги демотивират. Сутрин човек или сменните работници, но сутрин така е, може би най-общото и най-общо приетото. Сутрин човек като се събуди, той не тръгва с идеята, че отива на работа, за да се скатае, за да излъже, за да открадне, нали, за да не си свърши работата. Той отива с идеята, че ще свърши работа, значи той е мотивиран. Създай условия, създай такава среда, че той да може тази мотивация да я осъществи, нали, да я претвори в нещо полезно и за него, и за компанията, и за всички заинтересовани страни от дейността на тази компания. И отново се връщам към доверието. Нали? Без доверие, без хората да ти повярват, те няма как да тръгнат след тебе. Dundee е една международна компания, която е канадска, базирана в Канада. Защо базирана в Канада? Там е главния офис и ние сме публична компания. Това означава, че сме листвани на фондова борса. На 100% сме листвани на фондова борса. Нали, няма акции, които се държат непродаваеми и някой държите и наречения контролен пакет. При нас няма такова нещо. Това е фондовата борса в Торонто. Това по класацията на фондовите борси е най-прозрачната фондова борса и фондовата борса с най-високи стандарти. По прозрачност, доказуемост на средства, доказуемост на финансиране, доказуемост на инвеститорите и на инвестициите и така нататък, и така нататък. Но в това и така нататък има една много важна част. Това е също и много задължаващо от гледна точка на опазване на околната среда. Да, зелена сделка. Да. Нали, от другата страна на океана също тази зелена сделка има друго наименование. Но тази зелена сделка, тази екологизация на човешкото общество, тя не може да мине без ресурси. Това изисква още повече метали, още повече полезни изкопаеми. Но важно да се правят по такъв начин, или по тъй наречения щадящ за природата начин. И най-важното нещо в производството – безопасността. Всъщност, отново безопасността и екологията са двете неща, двете страни на една и съща монета. Безопасността е по-скоро за хората, когато са вътре в компанията, екологичността или екологосъобразното производство е за хората, които са около компанията. Но всъщност това пак са едни и същи хора. Нашите работници, нашите служители, нашите оператори, това са хората, които живеят. Аз съм такъв човек, аз живея в минен район. Отвътре в компанията съм човек от компанията, отвънка съм жител в общността, в която съм израснал. Компанията оперира в няколко държави и имаме обекти в няколко държави. Започвам от България. В България имаме 2 добивни дружества. Рудник Челопеч, Дънди Челопеч, ДПМ, Дънди Преша Сметъл Челопеч и рудника ДАТП, който е ДПМ Крумовград. Какво се произвежда в тези рудници? Нали, тук има една мантра в България развита и наложена, че
едва ли, че ние произвеждаме злато. Ние не произвеждаме злато. Ние добиваме руда, търсим, проучваме, съответно построяваме рудник или, това е рудника в АДАТП, или усъвременяваме рудник, както е рудника в Челопеч, но той беше банкротирал рудник с над 180 милиона задължение, 180 милиона долара задължение, или тогавашните, как се наричаха, валутни левове, което беше почти 1:1 задължение. Съответно добива се рудата, преработва се и крайният ни продукт е концентрат. От Челопеч произвеждаме два концентрата, единия меден концентрат, другия пиритен концентрат. От АДАТП произвеждаме само един златно-сребърен концентрат. Горе-долу, усреднено за годината, приходите са ни равни от едната и от другата. От един и от другия рудник. Концентрата, който е от АДАТП, на 98%. За миналата година имаме само една пратка, само една доставка, която е изнесена извън страната. Останалите, даже ако го смяташ, са 98 и еди колко си, но 98% е реализирана в България продукцията. Е продадено на металургичен комбинат, който е в България. От Челопешкия, медния концентрат, от него приходите са ни около 90% от приходите в Челопеч. Или около 45% от общите приходи за компанията в България. Челопешкия концентрат има арсен. Това е Челопешкото находище, ако с нещо се отличава от другите находища в света, това е съдържанието на арсен и то високото съдържание на арсен. Има едно постановление на Министерски съвет, след което нито едно правителство не го е отменило и всъщност това постановление, това е законовата база. Забранена е преработката на челопешки концентрат на територията България. И ние затова го изнасяме. В момента го изнасяме в по-голямата част от този концентрат, отива в Намибия. В Намибия там е друго дъщерно дружество на компанията, където има металургичен комбинат, което компанията всъщност го закупи, когато не беше разрешено строителството на преработвателна инсталация в България, за да се получава метал. Значи, ако не получаваш метал, ако нямаш хидрометалургична, трябва да го караш на пирометалургия или там, където се стопяват нещата. В хидрометалургията се разтварят, образно казано. В пирометалургията се стопяват нещата. И това са класическите металургии. Нямаш право да го продаваш в България, да го преработваш в България, тогава какво да го правиш? Тръгваш да го изнасяш. Изнасяш го там, където има съответната техническа възможност да бъде преработено и да бъде неутрализиран арсена. И понеже не беше разрешено да бъде построена тази инсталация в България, фирмата реши, собствениците на фирмата, борда на директорите, ние имаме огромен брой собственици и отново спекулациите, кои ни били наши собствениците, хора, влязте в фондовата борса в Торонто в техния сайт, влязте в нашата част и вижте кои са ни собствениците. Всичко е написано там. Така, това нещо тези инвестиции се пренасочиха в Намибия. Там имаше възможност, там имаше комбинат. В света са няколко такива комбинати, които могат да преработват такъв тип концентрат. Нали? В нашия бизнес е това, че ние нямаме, примерно, фирми, които произвеждат телефони, те знаят кой е техния клиент. Те правят директно рекламата на техния клиент. Ние изнасяме суровина, която не е първичната суровина, но това са ресурси. Дали ще съм минната индустрия, това казвам под ние. А в случая на нашата компания ние изнасяме съответния концентрат. И компанията закупи този металургичен комбинат, усъвремени го, модернизира го и започнахме да преработваме там нашия комбинат. Иначе Челопеч трябваше да банкротира. Иначе казвам, нямаш пазар. Ти едно нещо, което го произвеждаш, трябва да имаш пазар. Ако нямаш пазар, защо го произвеждаш? Няма как да си покриеш разходите. Съответно банкротираш. Затова се изнася, защото не е разрешено. Значи ние окараме на 8000 км, като примерно металургичният комбинат, който е най-близко до нас, е на 8 км, но ние нямаме право
Те нямат право да го преработват. Те и да го купат, какво ще го правят, пак ще го изнесат. Този концентрат, от който получаваме най-малко добавена стойност, най-малко финансови средства или приходи, е пиритният концентрат. Той като обем ни е най-голямо като производство, но всъщност в време като ценност е с най-ниска ценност. Произвеждаме около 240 хиляди тона на година, като напълно задоволяваме българския пазар, който е в рамките на 40 хиляди тона. Другото също го изнасяме. Просто в България няма капацитет, с който да го поеме. Няма тези нужди. Така че това е истината за нашата компания тук вътре в България.